Здравейте! Вие сте отново със семейно време с мен, мама Йоко и гледате Код Хелт TV. Това означава, че и днес ще получите полезни съвети за цялото семейство. Днес ще си поговорим за детското развитие, за различните му етапи и за това как можем ние родителите да стимулираме фината моторика на нашите деца от най-ранна детска възраст. Ще поговорим за любовта към книгите, игрите и активностите подходящи за различните възрасти от раждането до проговарянето. Кои са първите игри, с които можем да така да стимулираме детенцето. От кога да започнем тези игри? Стимулацията започва още преди раждането. Всъщност, още в корема бебето чува, може да, да усети вкуса на околоплодната течност. Тоест, стимулацията на мозъка, тя започва още преди бебето да се роди. Но. Когато се роди, първото нещо, което е изключително важно, е да има една любяща среда, в която то да бъде отгледано. Защото ако нямаме а, грижа към него, която да включва задоволяване на неговите нужди, които са а, от 0 до 6, а, кърмене, гушкане, люлеене, Базовите, а, да, основните неща, всъщност, ако тази стимулация я няма, няма как да говорим за каквото и да било ранно детско развитие от, от тук нататък. Mm -hmm. Така че това ни е първото и най-важно нещо. Детето, за да може да има развитие, то трябва да има движение. Така. Не може статично да се развива. Mm -hmm. а, така че това движение всъщност води до промяна в и усъвършенстване на някакви умения. Но това нещо цялото се случва чрез средата. Което .е. ние означава... трябва да го стимулираме, да ги прави тези движения. Точно така. Средата трябва да бъде подкрепяща детето. Родителят да бъде подкрепящ към детето. Това не означава да си направя нали, мини детски център в, да. а, в хола. Нали? Да. Не означава да купя най-скъпите играчки. Въпросът е да знам, че е важно за детето да се движи. Важно е да да стимулира сетивата си. Важно е да учи език. И когато знам тези неща и видя, че детето започва периода на катерене, например, uh -huh. не, не, а, не го ограничавам. Не му казвам, не, това е опасно, ще паднеш, по-добре стой на земята, нали не се качваш. Скоро на дивана. трябва да го подкрепим. Точно. Да го запазим здраво и живо. Но да го подкрепим Абсолютно. в този опит. Значи може да, го, да, го, да сме там, нали? да. да му помагаме, да го поддържаме, uh -huh. когато той има нужда, но да следваме неговия вътрешен порив. Ако следваме вътрешния порив на детето в ситуации, които не са опасни, разбира се, за да. него. Нали? Говорим за някакви контролирани ситуации. А, тогава а, всъщност ние няма, няма как да сбъркаме с това какво правим за развитието на детето. Да. Виждаме, че той е в а, ситуацията на катеренето. Осигуряваме всякакви варианти за катерене. Дали ще са някакви а, повърхности, които да се спускат и то да може да пълзи по тях и да се катери. Дали ще са някакви стълбички. Дали ще отидем в парка. Сега хубавото е, че има много площадки от тези нали, по-новите, не от тези да. катерушки, страшните, високите, да. които преди имаше. Така че имаме много варианти за това да стимулираме катеренето. Просто е въпросът е да си го сложим като приоритет. Ако ага. сложим детето като приоритет, а не миенето на съдове, нали съответно нещата ще намерим време и за двете. Гледайте целите епизоди в kothel.bg